имотни измами, пране на пари и принуда спрямо съдии. Това са само част от нещата, заради които Софийската градска прокуратура е започнала разследване за дейността на Мартин Божанов. Разследването буквално е било приключило и е било въпрос на време да бъде повдигнато обвинение на Божанов, но при това сечение на обстоятелствата обективно няма как това да стане. В медийното пространство се появи информация, че двамата съдии били принуждавани да си направят отвод, за да решат имотни дела на Божанов в негова полза. Оказване на влияние с принудителни действия или заплахи спрямо магистрати, които в случая са съдии. За да има едно лице смелост да заплашва магистрати, това значи, че то има сигурност за себе си. Тоест някой му гарантира... Това означава чадър от някъде. Неприкосновеност. Така ли? Дали има и други като въпрос? И дали ще се появят и други такива? Тоест дали ще разбереме? Въпросът е дали има другия риторичен въпрос. А по повод разследването на убийството на Божанов стана ясно, че сигналът, подаден към полицията, е закъснял. Сигналът е подаден, може би, от порядъка на 50-55 минути закъснение. Нами, за съжаление, тези свидетели, които се обявяват като свидетели, които са чули възпроизвеждане на изстрели, също не са сигнализирали органите на МВР незабавно. Убитият е разполагал с един имот с големи мащаби в Гърция, а фиктивно е владел няколко имота, допълни още директорът на СДВР. За новините ОНР, Йоана Георгиева.